Аз съм Габриела Василева от Бяла Слатина, на 20 години съм. В момента уча в УНСС економика и бизнес, втора година съм и работя в една дискотека в Студентски град. Обичам да ходя на фитнес, обичам да срещна с приятелите си. Понякога предпочитам да чета една книга, ако нямам настроение за друго. Ами, като всеки един нормален човек, и аз имам страшно много мечти. Уча, съответно искам да придобия някакво образование, за да мога да се развия в професионален план след това. В по-далечен план искам да взимам колкото мога от живота. Била съм мис прогимназия в 8-ми клас, на първо място, мис гимназия в 12-ти клас, пак на първо място, и мис УНСС за 2011 година. Искам да участвам в Мис България от много малка. Смятам, че всяко едно момиче се вижда като една принцеса в даден момент и просто това е един миг, който искам да го изживея. Това е най-грандиозният конкурс в България и просто искам да съм част от него.